Здравейте, уважаеми зрители! На този светъл християнски празник, Кръстов ден, вече ни завъртя шеметно 39-тото световно първенство по художествена гимнастика. България за четвърти път е домакин на най-престижната спортна надпревара след Олимпийските игри, световно първенство в този красив спорт. За първи път домакинства Варна през 69-та, отново морската ни столица е домакин на световно през 87-та. Тук в София посрещнахме световния елит през 2018-та и 4 години по-късно отново имаме възможност да наблюдаваме наживо в Арена Армеец и вие през телевизионните екрани най-силните гимнастички на света. Изпращаме днес един луд ден, в който предстои кулминацията на този първи състезателен ден. Финалите са обръч и топка. За жалост, неприятни събития съпътстваха този първи състезателен ден. За нас лошата новина е, че европейската вице-шампионка в многобоя Боряна Калейн отпадна от състезанието, не можа да стартира заради здравословен проблем. Това, което съобщи Илияна Раева на официалната фейсбук страница на федерацията, е, че Боряна е вдигнала висока температура и е постъпила в болница тази сутрин. Не ни остава нищо друго, освен да й пожелаем бързо възстановяване на Боряна, за да може много скоро отново да ни радва с гимнастиката, която безспорно е от най-висок ниво. За наша така радост, втората ни състезателка Стиляна Николова успя да преодолее този първоначален момент, в който трябваше изведнъж да стане единствена представителка на страната домакин. Направи не много добро състезание в квалификациите на топка и не успя да се класира в финала на топка, но пък изигра страхотен обръч и получи най-високата оценка в квалификациите на обръчи. Ето, вече виждаме състезателките, които ще спорят за отличията в първия финал, индивидуален, на отделни уреди, днес на обръч и по-късно ще видим отново в пряко предаване тези, които ще разпределят отличията на топка. Стиляна Николова, нашия боец, който успя да се пребори за място в финала на обръч. С трети временен резултат за многобоя е Стиляна. Тук на това световно първенство първите 18 от квалификацията ще спорят за индивидуалната титла и отличия в многобоя. Състезанието е в събота. По-важното за този формат на световно първенство е, че първите три класирали се в многобоя гимнастички индивидуално и първите три ансамбла ще получат директни квоти за Олимпийските игри в Париж, което прави така стойността на този световен шампионат още по-сериозна. Аз съм Боряна Тончева и ще коментираме с нашия международен съдия и бронзова медалистка от Олимпийските игри в Рио, световна шампионка с ансамбла Християна Тодорова. Хриси, добре дошла. Казах, аз анонсирах за луд ден от към гледната точка на съдиите, как изглежда този ден. Първо добър вечер на всички зрители. Много се радвам, че тази вечер съм тук с вас. Благодаря за поканата. Наистина много тъжно се получи за нас днес. Но смятам, че на Боряна е най-тежко. Така че и пожелавам бързо възстановяване, вярвам в нейната сила. От гледна точка на съдейството също имаше доста кризисни моменти, доколкото знам, тъй като аз ще съдействам на ансамблите. И днес са се получавали доста разминавания при съдейството, но в крайна сметка президента на техническия комитет, госпожа Ноха Бушабана, каза, че съдейството било коректно и според това, което аз проследих, също съм на това мнение. С първи стартов номер, веднага една от големите фаворитки изобщо за не просто за медалите, а за титлите на това световно първенство, италианката София Рафаели. Thank you.
Пусна грешка в квалификацията София Рафаели, но това не й попречи да се класира за този финал на обръч с трета оценка, получи 32-450. Така свикнахме при нея да виждаме оценки от порядъка на 36 за този уред. Твоето мнение за това, което видя? На София това е най-силният уред с много висока стойност. Трудността е много висока, прави много трудни елементи. Най-голямата стойност, която тя събира, са в трудностите с тяло и така наречените рискови елементи. През сезона получаваше наистина много високи оценки, но тук базата на самото световно първенство е малко по-ниска. Така че смятам, че на това световно първенство трудно може да видим оценка над 35. На квалификацията не успя да изиграе обръча си по най-добрия начин. Тук в момента на финалите имаше лека неточност. Ето тук при повторението може да се види на този рисков елемент. Но все пак успя да го изиграе без грешка. Да, споменах, че тук Стиляна Николова получи най-високата оценка в квалификацията на този уред. 34-150 застиги, наистина изигра страхотен обръч Стиляна. След това в интервюто, в прякото предаване по време на квалификационното състезание, тя каза, че ако го изиграе, нали, най-лошото, което може да си го пожелая за финалите, да го изиграе поне така. Тоест, може и повече, както винаги самокритична и изискателна. Тя е много амбициозно момиче и тя винаги знае, че може и повече. Пожелавам и го тази вечер да бъде повече. Това, което също така покрай тази шокираща за нас новина за отсъствието на Боряна Калейн, трябва да споменем и за още едно значимо отсъствие. Дария Атаманов, европейската шампионка в многобоя, представителка на Израел, контузи крака си буквално минути преди да излезе на килима, така че две от основните фаворитки за това световно първенство не могат да участват в шампионата и отвориха реално широко вратата за изненади. Ако сега София Рафаели стана изведнъж основен, сериозен фаворит, какъвто беше през целия сезон, другите, всички тези, които се класират за финалите, ще имат своите амбиции. Да, 34-850 с трудност 17,5. Тя получаваше трудност 18 и в пресезона. Съдейството на световното първенство е една идея по-строго. Както казах, самата база ще бъде по-ниска през всичките дни. Но смятам, че така е много по-правилно. Все пак съдейството да бъде обективно. Да може наистина всеки да получи това, което го заслужава. И ето, че сега в този финал ще наблюдаваме две представителки на Германия. Нещо, което до миналата година трудно можехме да си представим такова представителство в финал в художествената гимнастика. Първата от тези гимнастички на Германия, Маргарита Колосов.
много силно изиграване на Маргарита. Като цяло тя е доста стабилен състезател и рядко може да бъдем свидетели на допусната грешка от нея. А сезона, който тя направи, беше много силен. На няколко световни купи взе медал, което, както ти каза преди малко, това доскоро не можехме да си го представим, че може да се случи. В момента наистина Германия има две много силни гимнастички. Да, освен Колосов, Дария Върхоломеев е другата, която ще видим с предпоследен стартов номер. Последна този финал ще затвори Стиляна Николова. Маргарита Колосов ще видим Зохра Гамирова, Милена Балдасари, Евита Гришкинас, американката. Втората израелка, Ади Асия Кац, която е с шеста стартов номер, седма Дария Върхоломеев и осма Стиляна Николова. Общо взето Стиляна и Ади Асия Кац са в една и съща ситуация. Изведнъж се превърнаха в единствените и съответно единствените в представителки в индивидуалното на своите държави, в отсъствието на лидерите на отборите си. Така и двете държави, Израел и България, нямат възможност, губят правото си да участват в отборното състезание. Тази година отборното състезание е между всички 8 индивидуални съчетания, изиграни в квалификациите, и към тях ще се добавят оценките на ансамблите от двете им съчетания. Така ще бъде формиран резултатът за отборно класиране. Със сигурност в момента на Стояна не е лесно. Това е огромна отговорност и напрежение. Тя все още е млад състезател, дебютантка на световното първенство. Тепърва нейния път ще бъде открит, само да е здрав и да продължава да тренира по същия начин и да бъде мотивирана по същия начин. Стрес е за нея, но въпреки това тя е много силна психически. Наистина вярвам, че ще излезе от тази ситуация по-силна и по-уверена. Още повече след обръча, който изигра малко по-рано днес, тя така придоби малко по-голяма увереност. И наистина се надявам утре за нея да бъде един много-много хубав ден. 31-650 за Маргарита Колосов. 34-850 оценката, към която трябва да се съобразяват сега, за да, ако имат гимнастичките, които следват в този финал, ако имат амбиция да изместят лидера София Рафаели. Напомням, че Стиляна получи най-високата оценка в квалификациите – 34-150. И сега Зохра Агамирова от Азербайджан. Допусна лека неточност на един от елементите с трудност с уреда. Всъщност това си беше изпускане на обръча.
дори за някои от зрителите да е незабележимо, то си е изпускане, ще бъде отразено за 50 изпускане. Съответно, елемента няма да бъде зачетен, който беше за 40. Така че тя ще получи със сигурност 90 и по-малко от това, което очаква да получи. Но като изключим тази грешка, беше едно много добро представяне. Стабилно, с артистичност и настроение. Да, Арзу е така бърза, динамична гимнастичка. Това е един от елементите, които много често виждаме в уете с лъбъпа над крак, тъй като дава висока стойност. Всеки оборот дава 2/10. Точно така, всеки оборот дава 2/10. Тя направи, мисля, че 9 оборота, може и 10. Съответно, това са две точки. Да, само от един елемент. Затова е толкова често срещан, както при индивидуалното, така и при ансамблите. Зохра Агамирова направи една добра подиум тренировка онзи ден. В понеделник бяха подиум тренировките. Там също има един голям липсващ в отбора на Азербайджан, Арзу Джалилова, която е с контузия. Така че и Мариана Василева, старши треньорът на тима на Азербайджан, има своите кадрови проблеми към този момент. Хубаво е, че Зохра успя да се класира за този финал с 8-ми резултат. Това е Милена Балдасари, втората представителка на Италия. Да, Зохра Агамирова, 31, 150 оценката, която получава Зохра. Повишава си оценката от квалификацията. Следващата финалистка, моля послушайте представителката на Италия, Милена Балдасари. Сега може би смея да твърдя най-елегантната гимнастичка в света, Милена Балдасари. Милена влезе с 6-ти резултат в финала на обръч, 31,200. Мисля, че я виждаме в доста по-добра форма от това, което беше в началото на сезона, за наша радост, на всички фенове на художествената гимнастика. Върховата си форма за този сезон, въпреки грешката, допусна голяма грешка на равновесие. Обръч излезе и извън терена. Наказанието ще бъде доста голямо, но въпреки това, нейната класа, една грешка не може да я промени. Точно така, да. Видна е класата й. Сега може би да ни кажеш колко големи са пораженията след изпускането на този елемент, тъй като той беше част от комбинирана трудност.
първата част на тази трудност и се зачита, предполагам. Точно така, първата част на комбинираната трудност ще бъде зачетена, тъй като беше изпълнена без грешка. Втората част, равновесието ще падне, което беше за 4/10. Имаше така нареченото АДМ, което беше за 3/10. Това е трудно с уреда по време на равновесието. Изпускането е една точка, защото е извън терена. Няма значение на каква дължина е изпуснат уреда. Щом е излязъл извън терена, грешката е една точка. И за самото излизане на обръча извън терена, наказанието ще бъде още 3/10. По време на подиум тренировката в понеделник имах възможност да разменя няколко думи с Кристина Гюрова, майката на Жулиета Канталупи. Те двете работят с водещите италиански гимнастички, София Рафаели и Милена Балдасари. И точно това се ядосваше, тъй като тя и на подиум тренировката не беше съвсем така концентрирана, нека да кажа. Според Криси Гюрова даже е била леко притеснена и тя каза, че и се е поскарала как е възможно да се притеснява при положение, че вече натрупа опити и че е в толкова добра форма. Тя наистина и физически изглежда доста добре към този момент. 29.300 за Милена Балдасари и четвърти резултат за нея. Остават още 4 момичета. Едно познато име вече за зрителите на художествената гимнастика. Евита Гришкинас, представителка на Съединените щати. Със седми резултат влезе в този финал. Евита. Стабилна игра на Евита, много уверена е. Нямаше груба грешка на някои елементи, много малко, имаше леки неточности. Да, със своите 21 години тя вече можем да кажем, че си е направо ветеран в този спорт на фона на 16-17 годишните момичета, които масово навлязоха сега с началото на този олимпийски цикъл в световния елит. Олимпийка, участничка на Олимпийските игри, където завърши 12-та в квалификациите Евита. 4, мисля, световни първенства има зад гърба си. Личи си нейната увереност на килима. Ето на този елемент, който преди малко видяхме на повторението на пируета тетюд. Тя прави много обороти и събира висока стойност. Като цяло на така нейната сила са пируетите и скоковете. Прави ги с доста добър. Ето един от тях с огъване. Всъщност това е най-трудният скок, който точно се така, изпълнява. Да. А тя изпълнява и серия от
два, три, колко? Два, мисля, бяха. Ето този елемент също беше много интересен. Интересното е, че този формат на световно първенство за първи път е прият в този вид. Така редуцирано участието минаха участничките през ситото на континенталните първенства, за да добият право изобщо да се класират за участие на световното първенство в София. И по този начин даде възможност да се сбие програмата. Помним световни първенства с по цяла седмица от понеделник в начало на квалификациите. Сега започваме чак в сряда. Въпреки че пак е много тежко за тях, да. Тъй като през деня играят квалификации, вечер играят финали, в отделен ден играят 4 уреди за многобоя. Световните първенства никога не са били леки. Като цяло, общата цифра на участнички на това световно първенство е около 300 гимнастички, 62 държави общо. Представени включваме и ансамбловите гимнастички. Иначе максимум 105 можеха да се класират за индивидуалното състезание. 89 бяха преди тези, които бяха заявени преди началото на шампионата, както стана дума вече. Отпаднаха някои. Световното първенство беше открито официално буквално минути преди нашето пряко включване от посланника на това световно първенство, Невяна Владинова. Така интересна хореография, мога да кажа, имаше като подход към този церемониал за официално откриване. Тя с танцови стъпки и мелници, изпълнявани с бухалките, стигна до гонга, за да сложи началото на това световно първенство. Невяна е посланник и много сериозно приема тази си функция. Имаше мотивационна среща с участничките, които пожелаха да се включат в тази мотивационна среща. Направи тук в София два майсторски класа буквално преди началото на световното първенство, на които се събраха също много малки гимнастички, които имат желание да научат още нещо от успели гимнастички, като без съмнение е Невяна Владинова. Най-хубавото нещо е човек да предава опита си на по-младите. Да, част от тази церемония по откриването, която приключи преди нашето пряко включване, бяха и олимпийските шампионки. Нашият прекрасен ансамбъл донесъл ни толкова радост с титлата си в Токио. Те имаха специален танц, интегриран в церемонията по откриването. Те също цяла година организират майсторски класове, на които дават възможност на млади гимнастички да научат нещо от тях. Те със сигурност имат какво да покажат. Ето най-накрая имаме и оценка за Евита 30.450. София Рафаели, Маргарита Колосов, Зохра Агамирова, Гришкин Нас Балдасари. Така изглежда класирането в този момент. Сега втората по сила израелска гимнастичка Адия Асия Кац. Въпреки че не знам, на практика и двете израелски гимнастички са много силни. И направиха много силни и много сериозни, млади. Да, и много млади. Ето
тя да издържи да го изиграе без грешка, тъй като на мен лично ми изглеждаше леко притеснена през цялото време. Но това е разбираемо. Като става въпрос какво се случи по-рано и с нейната съотборничка и за това, че цялата отговорност сега пада наистина и върху нея. Отделно тя е много млад състезател, но въпреки всичко успя да издържи на напрежението, да не направи груба грешка. Имаше неточности. Да, особено в началото, в първата част, може би. В началото, да. И наистина през цялото време така изглеждаше леко притеснена, леко прибързана. Припряна, да. Припряна, точно така. Но в крайна сметка нямаше груба грешка. И наблюдавайки и нея, и Дария, можем да кажем, че вече можем да говорим за определени признаци, които отличават израелските гимнастички като школа вече. И един от тях може би е тази по-мощно присъствие на Кирина. Точно така, те са много мащабни гимнастички, както беше Илиноя Шрам. Да. Тя беше една от най-мащабните гимнастички през изминалия сезон. Да не кажа най-мащабната. Това се вижда в момента и при нейните наследнички, и в ансамбъла, че играят с много сила, с много хъс, с много мощ и са много уверени в това, което правят. Понеже споменали Ноя Шрам, олимпийската шампионка, тук е, в залата, помага на своята треньорка Айлет Зюсман и в тренировъчния процес в Израел, но тук можете да видите по трибуните по време на състезанията, така че интересни фигури гимнастически могат да бъдат зърнати по трибуните на Арена Арменец. Много голяма част от шампионките на България са тук, събрали са се, за да подкрепят нашите гимнастички, за да подкрепят изобщо нашата гимнастика. Тази година българската гимнастика става на 70. Една сериозна така възрастна мъдрост и много успехи, значителни зад гърба. Като си помислим само преди 70 години на първото държавно първенство, че са участвали два отбора гимнастички и един отбор балерини в Бургаската мъжка гимназия, в двора на Бургаската мъжка гимназия. Между другото, предстои да излезе и да бъде представена, мисля, че още следващата седмица, книгата на нашата колежка Вера Маринова, която е посветена на успехите на българската художествена гимнастика със свидетелски разкази. Над 100, мисля, че са свидетелските разкази, които тя е включила в своята книга. Огромен труд на Вера Маринова. Много интересни неща. Чакаме с нетърпение представянето на книгата. Тя ще бъде великолепна книга. Така, малко имаше възможност. Малко да кажа от кухнята, но наистина книгата ще бъде великолепна. Всъщност и моя анонс за нея, това връщане преди в историята, съм взела и аз от първите страници на книгата на Вера. Невероятен източник на интересни, увлекателно разказани истории от кухнята на българската гимнастика. Понеже цял ден така ставаме свидетел на такива леки забавяния в отсъжданията или по-скоро в излизането, обявяването на оценките, можеш ли да ни кажеш на какво се дължи това според тебе? Има ли пак блок система или не? Има блок система, това се дължи точно на нея. Блок системата е когато има много големи разлики между редовите съдии и супериор журито. Съответно, когато има повече от допустимата разлика, системата се блокира и трябва оценката да бъде коригирана. Затова се получава това забавяне, защото понякога се случва в четирите компонента да има блок система и това означава, че всички съдии трябва да си променят оценката. Точно така, да.
И още една новост, която не сме виждали, е, че на практика не виждаме край линиите, съдийна линия. Няма такива седящи, те са на трибуната и имат възможност да гледат всъщност от камера. Да, те са на съдийската маса, наблюдават линиите от камера. Всъщност тук се случва за първи път, но в международен план, така от няколко години насам, се прави точно по този начин. Сега Дария Върхуме, предпоследната в този финал на обръч. Ади Кац, междувременно в много сериозна конкуренция, получава 31,750 и измества Маргарита Колосов от втората позиция в този финал. Една десета разлика между Ади Кац и Колосов. Недостижима изглежда към този момент София Рафаели с 34,850. Ново съчетание без грешка. Дария е много надежна състезателка. Така може да видим в нея една бъдеща звезда, защото притежава абсолютно всички качества за една гимнастичка. Много е технична, много е бърза, има качествата в трудността с тяло. Да, сигурна е в изпълнението си. Сигурна е в изпълнението си, въпреки че и тя е все още така малка на възраст. Играе много уверено и се вижда, че знае точно какво прави на терена. Така че смятам, че в следващите години тя ще бъде една от водещите гимнастички в художествената гимнастика, което пък става още по-интересно, защото това означава, че повече държави имат възможността да се борят за медалите, имат възможността да играят на финали на световно първенство и художествената гимнастика става много интересна по този начин. Да, да кажем, че родена е в Русия, Дария. Нейна треньорка е Юлия Раскина. Така че така основата гимнастическата я притежава. И от тук само гради. Ето я самата Раскина до нея. Тя наистина е съвсем малка. Дария 2006 година е родена. Това е първи сезон при жените. Като дебютантка се справи изключително добре. Тя също имаше медали през този сезон от световни купи, изключително, ако не се лъжи, на европейското първенство. Точно така взе медал, така че като за първа година бронз на топка и на бухалки има в Тел Авив от Еврошампионата. Няма какво повече да се изисква от нея на този етап. И мисля, че купчинка още от медали от световни купи има 4 златни, 4 сребърни, 2 бронзови само този сезон. Измества пък тя на свой ред Ади Кац и второ място за Дария Върхуме. Можем да кажем, че сигурен медал за Дария Върхуме. Къде ще бъде наша Пастили? Можем само да й пожелаем успех.
стискам палци на нашето малко лъвче. Браво. Така, имаше малко повече сила в някои от елементите, които знаем, че ги може перфектно. Като, например, пируета. В пируетите, да. Тук мога да кажа от съдийска гледна точка, че на изиграването и в квалификациите на всички пируети направи с един оборот в повече, тук с един оборот в по-малко. Това е единствената разлика от изиграването и на квалификациите и сега, но въпреки всичко много силно изиграване много, наистина много. И много се радвам, че успя да го изиграя без грешка, защото обръч като цяло всичките съчетания на Стиляна Николова са много сложни, но обръча е така един от най-сложните уреди с огромна стойност заложена. Ами можем да кажем, че това е изиграване, което може да претендира за отличие на това световно първенство. След начина, по който ето тук имаше също малко критичен момент. Да. Но хубаво, много хубаво изиграване на Стиляна. Браво, Стили. Както казах, в квалификациите в топката имаше допуснати грешки и веднага след това при второто си изиграване просто го закова този обръч. Беше много прецизна. На Стиляна най-голямата сила са пируетите и когато успее да ги направи наистина по начина, по който само тя може да ги направи, тогава дори и съдите не могат да дадат нищо. С много висока трудност. С много висока трудност. Силна на пируетите, с много висока трудност. Тя залага на това. И когато успее да ги направи наистина така, както са изложени, получава много висока оценка. Мисля, че много така сълзи от радост има в момента по трибуните на Арена Армеец, защото Стиляна успя да зарадва публиката. До нея нейната треньорка Валентина Иванова, която произнесе клетвата от името на треньорите по време на церемонията по откриването, минути преди финалите. Двете са заедно на практика от момента, в който Стиляна пристигна от Египет, за да се включи в националния отбор девойки. И от тогава и в националния отбор девойки и сега при жените работят много успешно като тандем. Страхотен екип са. Между тях има истинско приятелство и страхотна хармония. И това си личи. Това се личи. Стиляна вижда огромна подкрепа в лицето на Валя.
Но искам да кажа, че аз съм много доволна от Стиляна днес. Наистина съм щастлива за нея. Щастлива съм за нея, защото в момента виждам усмивката на лицето и след нещата, които се случиха днес, тя трябваше да придобие малко увереност и да се повярва, че наистина може да е така фаворит даже. Не само да бъде сред най-добрите, да бъде фаворит. Фаворит, не просто се бори за място на точно финалите, така. А да е фаворит за медали. Тя го показа този сезон с многото отличия, които натрупа от световни купи, от челлендж купи, на европейското първенство, в многобоя, бронзов медал, заедно с Боряна Калейн. Много така силно участие. Сега, буквално дни преди началото на световното, в Клюш на Пока отново взе медал и топ многобоя. Така че Стиляна методично и последователно тази година убеждава съдиите, че има място сред медалистките в световен мащаб. Тук ще имаме медал, само трябва да видим какъв цвят ще бъде така, той. Да. И аз мисля, че това изпълнение беше ясна заявка за отличие с последен стартов номер. Трябваше да изчака всичките конкурентки да се представят. И така, усмивката и в края беше и усмивка на облекчение. Свърши се, изиграх го. Иляна Раева, президента на Българската федерация, и вице-президента и Невяна Владинова, и те в напрегнато очакване на оценката на Стиляна, която е 33,400 и сребърен медал за Стиляна Николова. Браво! Може да се поздравим с първия си медал. Да, честито отличие в един много, много тежък момент за българския щаб, за българския отбор, в който така Боряна Калейн отпадна от световното първенство поради здравословен проблем и много бързо Стиляна трябваше да така да се абстрахира от ситуацията и да покаже това, което е тренирала толкова сериозно в залата тази година. Тя е една работлива пчеличка, Стили. Ами току-що Стиляна стана световна вице-шампионка на обръч. При дебюта си на световно първенство. При дебюта си на световно първенство на 17 години. Да. Може би тук е хубаво да кажем, че специално на обръч последното отличие от световно първенство в индивидуалното е титлата на Симона Пейчева от световното 2001 година в Мадрид. години след този медал на Симона Пейчева, отново в обръча специално, България ще има своя медалистка от световно първенство и тя се казва Стиляна Николова. Тук в България с нейната майка Паулина Николова, която е два пъти световна шампионка с ансамбъла на България от онова златно поколение български гимнастички. И нейната сестра, по-голяма сестра, която и беше треньорка в Египет, Паула Приходко. Така двете имат много така основен принос за поставяне основата на Стиляна Николова като гимнастичка. Споменахме работата на Валентина след това. Такова стечение и решение на звездите да съберат тези две дами в този екип, който Валентина е страхотен постановчик също така. Стиляна, казахме, работлива, талантлива, има всичко, което се изисква от този правилник, за да показва гимнастика от най-високо световно равнище. А това е повторение на шампионското изпълнение, или по-скоро избрани моменти от шампионското изпълнение на София Рафаели. София, която не беше толкова убедителна, колкото сме я виждали, но специално в финала успя да си защити така претенцията за титла с обръча. Поздравявам всички медалисти. Най-вече поздравявам Стиляна и Валентина и целия екип, който работи. Да, Бранимира Маркова. С нея Бранимира Маркова. Поздравявам и Иляна Раева.
Наистина тя го заслужава и се радвам, че успя да си го вземе още от първия път. Това показва, че пред нея има светло бъдеще, само да бъде здрава. За жалост не можа да намери място в финала на топка. Имаше някои пропуски по време на квалификациите, които не й позволиха да натрупа достатъчно висока трудност, за да се класира в този финал, но смятам, че Стиляна направи изключително представяне предвид ситуацията и така този штурм.